Деница Чулакова и Калина Михайлова са библиотекарите, които за първи път ще доставят със специалния велосипед книги на двама от редовните си читатели. Първият маршрут на велобиблиотеката е до така наречената Ботева градинка във Варна. Истински не сме правили преход от точка до точка, така че това ни е първото излизане и се надяваме да мине всичко по мед и масло. Как се чувствате? Аз лично съм нетърпелива, за да видя там читателите, които ни очакват вече, как ще пристигнем с рикшата до там, велобиблиотеката ще бъде атрактивна по пътя. Това колело има повече ограничения от обикновените, защото не може да минава тротуари, прагове, подлези, по-големи неравности, му е трудно. Така че не сме изминавали всичко, за да сме сигурни как ще минем. Естествено и нашият екип пробва възможностите на рикшата. Истината е, че не е толкова лесно управлението й. За човек обаче, който вече има малко опит, придвижването не отнема много време. Имаше малки препятствия, но се справихме с колелото заедно, така че първата мисия е успешна. Имаме диапазон от 2 часа предвиден, в който хората могат да дойдат и да си вземат поръчените книжки, за да имат достатъчно време да реагират, ако някой работи наблизо, ако е забравил, да може да има достатъчно време да си вземе книжки. Това е новата услуга на библиотеката, една подвижна библиотека. Ако имате нужда, библиотеката да дойде по-близо до вас. Благодаря много. Хубава инициатива, да. Заявихте през библиотеката две книги. Заповядайте, има разпечатка, 23 април е датата за връщане. Ето вижте и книгите. Искате ли да ги покажа? Благодаря, да, нямам първа и втора част, както сте заявили. Да, нямам търпение да ги прочета. Тази услуга ми се стори доста интересна. Не се налага да ходя чак до общината. Не, че е толкова далеч, но все пак, да, доста интересна ми се стори и реших да пробвам. Имаме от 10:30 до 12:30 време, в което ние изчакваме на площадките читателите да се вземат книгите. През това време, през тези 2 часа, решихме да носим детски книжки и да четем на деца, които имат интерес, да им покажем най-новите книги, които има детски средношколски отдел в библиотеката и да запалим в тях искрищата на четенето. Александрина е първото дете във Варна, което се възползва не само от велобиблиотеката, но и чете книжка на открито. Но дома можела да отглежда само малка грозновата рибка. Приятно четене ви желая и може да се възползвате отново от услугите на велобиблиотека след 20 дни да върнете тук отново тези книги. Тъй като тук съм на работа и ми е удобно. По-удобно ми е да си поръчам книгите. По график с велорикшата книги ще се доставят и до още две места във Варна. Това са кварталите Младост и Чайка.